Държавната агенция по туризъм, Българската национална телевизия представят. Здравейте! Намирам се в едно сякаш позабравено местенце, което обаче има какво да ви предложи. Красива природа, лечебни минерални извори, както и пребогата история. Това е Вършец. Останете с мен и с предаването Пътеводител БГ, за да разберете с какво може да ви изненада най-големият балнеоцентър в северозападна България. Вършец е сгушен в красивите ридове на западна Стара планина. Намира се в самото подножие на връх Тодорини кукли. Само на 85 км от столицата може да намерите спокойствие, тишина и чудесна природа. През последните няколко години Вършец рядко се споменава сред имената на съвременните модерни курорти. Но може би тъкмо в това се крие днешния чар на планинското градче. Аз съм дошъл да разбера дали всичко това е така. Здравейте! Здравейте! Аз съм гост на вашия град и ме интересува кои места бихте ме препоръчали да разгледам в градчето. Значи музея е едно много хубаво място. Баните също са много интересни, като архитектура. И освен това, въпреки че времето е лошо, може да си направите разходка до Иванчова поляна, до водопада. Художествената галерия е хубава в града. Има хубави неща също в нашия град. Може да посетите тук Слънчевата градина. Хотел има нагоре хубави. Банята е също хубава. Първото нещо, което е, разбираш, погледнете главната улица. Идеална улица. От тук, като погледнеш Шанс-Елизе, до Заножене. Улица без край. Природата ни е дарила с две ръце. Въздух, вода, минерална и това не е малко. Градът се е образувал заради минералните извори. Още през римско време има сведения. Също така имало е казино едно време, голямо. Първото в България? Да, до банята. За градиното знаем, че това е било, не само знаем, ама сме го и видяли. Така ли? Това е, да, намира се там до баните. Това е една постройка, в която са идвали хора с файтони от София са идвали тук, уикенда. Също така 1910 година имало Вършечка банка. Това не го знаех и аз. Има го в едни книжки. Кой е най-подходящия сезон за посещение на Вършец? Всеки сезон е хубав в града ни. През всеки сезон е хубаво. А туристи идват ли в града ви? Лятото, да, покрай празниците идват. Тогава ли е най-подходящо за туризъм тук? Да, тогава е топло времето, има басейн. А в околностите някакви интересни места на Вършец? Значи Клисурския манастир. Най-важното е банята, защото тя е построена 910 година. Първата баня. Следващата баня е построена 35-та година. За да усетите аристократичния дух и интересното минало на Вършец, съм си оговорил среща с Даниела, председател на Сдружение Екотур. Тя пътува специално от София заради нас и сега с нея ще направим един импровизиран ретро-тур. Здравей! Здравей, много се радвам, че сте във Вършец. За съжаление, през зимата не може да се види цялата красота, но все пак ще се опитаме в този ретро-тур да покажем едни от най-хубавите места във Вършец. Това са зад нас първото казино в България. Встрани е новата баня, построена 1930 година. Тя е реставрирана и наистина се вижда цялата красота и на архитектурата. Можем ли да я разгледаме? Можем, ще влезем, въпреки че зимата баните не работят, но помолих да ни отворят. Вътре ще видим венецианска мозайка от началото на миналия век, между 20 и 30 година, която е в изключително добро състояние, която се ползва и до днес. И наистина малко места в България могат да се похвалят с нещо подобно. Тези плочки са наистина уникални. Доставени са през 30-та година от Италия, всяка от тях номерирана.
Запазени са и до днес и това е едно от така най-красивите неща тук в баните. Банята функционира. Хората обикновено лекуват различни заболявания или дори само за релакс. Басейна се пълни, водата е с много приятна температура и тук обикновено се лежи. За съжаление, старата баня, която ще видим след малко, не работи. Тя е в по-лошо състояние. За нея има различни планове, един от които е да стане първия в България музей на балнеологията, вече казахме. Само че се иска една сериозна реставрация. Сега ще погледнем вратата на банята, която е наистина много стара и много интересна. Ето я старата баня. Тук сега ще видим надписа 1909 година. Ето там горе. Да. Прави ми впечатление, че баните са различни като стил. Да, стара баня е в стил сецесион. Тя прилича много на банята в Банкя, примерно, докато това е в стила арт-деко от 30-та година. Са много различни, но много красиви и двете. Сега от тук влизаме вече в Слънчевата градина. Наречена е Слънчева, защото когато е проектирана е във формата на слънце и лъчи, отделните алеи. Централната част на града е мислена комплексно. Проекта обхваща тази Слънчева градина, баните, които видяхме, това е комплекса баните, който се вижда, и от тях започва Боровата гора. Това е, казахме, най-големия парк след Борисовата градина в България. 800 декара, изкуствено създаден парк. Тук го наричат Боровата гора. Въздухът наистина е кристален. Излизаме от Слънчевата градина. Това е централният площад на Вършец. Искам само един поглед да хвърлим. Това е читалището на среща, също стара сграда от това време, в добро състояние и тук всъщност е центъра на духовния живот на Вършец в момента. Това е вила Венера, една от най-красивите и най-богати вили от това време. Тя и до днес впечатлява с мащабите и с красотата си. Това е вила Сплендид. За съжаление е в лошо състояние, както една голяма част от вилите. Тепърва предстои да бъдат реставрирани, да им се види цялата красота и очарование. Дано да се съхранят за бъдещите поколения. Надявам се, вярвам, че ще го направят. Конкурентното предимство на Вършец са именно тези вили, които са съхранили облика си. Прави впечатление, че всички те са с име на цвете или жена. Дори вила Марица е Марица по името на собственичката. Те не се отдават днес под наем. Надявам се, че в бъдеще, когато се разрасне туризма, ще се отдават на туристи. Това е края на улицата на Чинарите. Видяхме част от вилите за отдих. Това е реплика на такава вила от 30-те години, вила Хортензия, която всъщност завършва нашия ретро-тур. А защо точно тук завършва? Защото тук се намира единствения интериор от 30-те години, възстановка на интериор от 30-те години, за да може да се види вече цялата красота. До сега видяхме само вилите отвън, нека да видим отвътре как е изглеждало. Това е идеално място за любителите на антикварните магазини. Да, сега искам да те посреща както някога са се посрещали. Това е вършечка минерална вода с бяло сладко. Пробвал ли си някога бяло сладко? Не. Не знам дали ще ти хареса, но си длъжен. Добро посрещане, ще пробвам. После лъжичката се топи отново във водата, защото е много сладко и няма как просто така да се консумира. В тези вили за отдих госпожиците са плетели дантели или са шиели гоблени и аз имам една изненада за теб. Ще те запозная с една възрастна госпожа Леля Пенка, която е една от най-добрите шивачки на гоблени. Заповядай, Лело Пенка, запознай се. Здравей, Златимир съм аз. Аз ще ви оставя за момент. Добре. Какво бродираш тук? Ами, според кой каквото иска. В момента бодирам един мотив от тетара. Виждал съм я тази картинка, нали, така тая картинка, красива. защото ще им гостуваме и искаме да я занесем, да я изложим там. Ти от кога се занимаваш с бродиране? Ами от дете. А с гоблени от 50 години се занимавам. Не е ли много уморително това цялото нещо и така да стоиш на гоблена по цял ден да... Ами това е въпрос на навик. Това е хоби. Рибарите как висят по цял ден
с въдицата същото и ние по 10-12 часа можем да работим без да спрем. Това е твоето хоби и твой живот, сигурно, цял живот. Точно така. А къде си представя твоите гоблини? Ами шият много години. Поначало имаме много изложби в България. Аз съм ходила и в ЮАР. Още Чак в ЮАР? 93-та година. След това и 2001-2002 в Швейцария, тук и страната. Проявяват ли интерес към тези гоблини? Виж, много хора проявяват интерес, много им харесва, особено на чужденци, а на малко им се шие. Но ние българките сме работливи и шиеме. Тук шие ли се във Шие Вършец? се много, не само гоблени. Шиеме покривки, карета, възглавници, блузи, много красиви и рокли даже, и аксесуари, чанти, сувенирни и така нататък. Ръчната работа навсякъде се цени, но нашите хора са работливи, не са... Мъже май няма, които обаче има. Има ли? Има. Има и мъже, които ще. Добре, аз ще искам да пробвам. Дали ще мога аз нещо да избродирам? Ще пробваш. Който има желание, се науча. Имам аз. Заповядай, има. Така, дъвчица в дъвчица ще погледнете. Добре. Айде, заповядайте. Кажи ми сега. Да пробвате. Така, давай сега. Диагонал ли трябва да? Давай. Айде сега в другата дъвчица отгоре и отдолу. Можем да предложим и да покажем на хора, които се интересуват и стари занаяти. Чепкане на вълна, предене, нали така, плетене на шалове, на търлъци, на чорапи, но от естествена вълна, не от тези изкуствени прежди, които се предлагат, нали така. Това е за по-олегналите хора. А за млади хора като вас може през парка на Иванчова поляна, там се водят разходки и любов, младите хора. Другия път ще дойда с девойка тук, ще се разходим с файтона. Виж как се чувства и с файтон. Лошото, че не всичко сега времето не позволява да ви покажем, нали, всички неща. Ама виж, ще дойдете пак. Така е, ще дойда непременно. Непременно. Вършец ме е грабна със своята красота и богата история и продължава да ме впечатлява все повече. Ако и вие искате да си направите ретро-разходка, това е мястото. Аз лично не се сещам за друг български град, в който да се прави подобно нещо. А иначе до тук може да стигнете много лесно. Билетът от София до Вършец струва 8 лева в едната посока и само за час и половина ще пристигнете в това прекрасно българско градче. Ако искате да усетите още по-добре Вършец, не пропускайте да посетите музея. В него може да видите автентични снимки, предмети, дрехи и монети, които нагледно разказват за историята на градчето. Здравейте! Добре дошли в нашата здравница на Вършец. Ние всички гости посрещаме така. Добре заварили? Благодаря. Кога е създаден вашият музей? Ами от 8 години в това състояние, където го виждате. В момента ние се намираме в изложбената зала на Общинският музей, където тече една изложба "Митове за глината". Хората я посрещат с много голям интерес за това, защото Вършец е едно древно селище. По документи то съществува още през 6 век. Прокопи Кисарийски пише за крепостта Медека, медикус лечебен, с предполагаемото селище Връщец. Тоест, Вършец, неговото име идва от Връщец, топла минерална вода. И тук може да видите вече един антропоморфен съд от 5 век преди Христа, който е намерен в местността Канарата. Най-голямата зала е посветена на балнеологията, защото аз ви казах, че нашата минерална вода е известна още от античността. Затова потвърждава тази витрина. Първо да видим момчето бог Телесфорос. Той е от 4 век, тракийско божество, на което са се кланяли и римляните. След това античните плочки, върху които римляните са хвърляли монети за здраве, защото са се излекували. И уловната тръба с надпис "Император Цезар Нерва Траян Август, владетел на Германия и на Даки". Тук имаме още една витрина с медицински инструменти, които са също антични и, както виждате, нищо ново под слънцето. Скалпели, дори плочка за разтриване на лекарства и други неща. Много по-късно вече, през 1910 година, се построява първата държавна минерална баня в България. Първият управител на банята, това е доктор Дамян Иванов. Той е свързан не само като управител на банята. Много малко хора знаят, че той е първият балнеолог в България. И аз искам да ви покажа неговия кът. Това са личните вещи, които неговите роднини ни подариха. Машината Адлер, на който е писал, той е завършил в Виена.
И аз искам да споделя с вас, че доктор Дамян Иванов е не само управител на баните, не само е направил този хубав Боров парк във Вършец, но всека една от улиците е с различен дървестен вид. Той донася семената от чужбина. Той е бил и общественик, и лекар, и мога да ви кажа, че възражда античността на Вършец с беседката в парка, с римските стълби. Това е интересното. Ето, може да видите тук и първите хотели, които се изграждат, защото той разбира, че не само минерална вода трябва да има в този град. Чистият въздух и хотели, и вили, и развлечения. Много дълновиден е бил. Доста дълновиден, да. Късметът ме срещна с художникът Мариан Марков, който освен това е също така историк, енциклопедист, любител. Значи Вършечкия парк е устроен по проект на доктор Дамян Иванов и градинари, възпитаници в Европа. Той самия представлява един ритуален център, като в неговата средна част се намира храм. Един модел на храмна Веста, която събира всичките води от Балкана и с тия води напоява всичките цветни градини, на Слънчевата градина и на целия парк. Господин Марков, вие много разбирате от история, но аз разбрах, че имате интересна колекция от камбани. Да. Как се запалихте по камбаните? Значи, моят дядо от Сумер ми подари преди 40 години една дизия чанове, тъй като нямаше вече овци. Беха прибрани от екезето. И тази дизия много дълго време се превръщаше в по-голяма и по-голяма колекция от камбани. Заповядайте в къщата на камбаните. Колко всъщност е вашата колекция от камбани? Над 1500 са. Още на портата ни. Да. Първата камбанка? Да. Първата камбанка. А къде съхранявате всички тези хиляди камбани? Най-ценните са в сейфове. В София и в експозициите, които уреждаме ежегодно, в музеи, които имат условия, естествено, за тия неща. Пазача на къщата, той пази сигурно камбаните. А хората къде могат да ги видят? В тия експозиции. Правите експозиции? И естествено, планирания музей, който планираме да бъде направен, със съдействието на международни институции. А тук виждате, за децата съм направил едни холдъри. Какво значи това холдъри? Кинетична скулптура, която звънти. И може да се произведе музика. Това е златна камбанка, амулет, която е пазила човек от принцеса от рода Дуло. И всичко това е елемент от историята на българите, преди да дойдат в дунавските територии. Тя е доста по-различна като форма от съвременните камбани. Тя е характерна само за българите и за някои части северо-западен Китай. Така. А другите? На тези виждаме два лика на лъвове, които са в стила Гандхара, който е характерен само за тези територии. Те са винаги носени по два, или на шапката на Кана Ювиги, или на приближените на аристократичния род и са охранявали с своя разгневен вид самия притежател. С какво толкова ви впечатлиха камбаните и какво символизират за вас? Камбаните са символи на човешките мечти, на човешките молитви. Всяка една от тях е направена и е била поставена на място, където да се чуе молбата на човека, който я принася. Тя е един вид жертва, която се поставя в ултара на Бог, в ултара на светилище, в ултара на храм. И те са изпълнявали тези молби. Във всяка една от тях, всяка една камбанка, е записана тази молитва в кристалната структура на веществото. Тя е записана молитва, самата молитва. Всяка камбанка има уникален звук. Всяка една е уникална звука, защото и молитвите вътре са уникални на определена личност. На много от тях пише: донеси щастие на Тиберий или донеси щастие на детето ми. Излекувай ме.
Възможностите за настаняване във Вършец не са много. Тук има няколко хотела, балнео-санаториум, както и къщи за гости, които подслоняват туристите. Но за сметка на това вече започна изграждането на няколко нови хотела и спа центрове. Здравейте! Здравейте! Имате ли свободни стаи в хотела? Имаме свободни стаи. Какви са цените? Цените са 65 лева за апартамент, 49 лева за двойна стая и 24 лева на легло. Разбрах, че тук имате спа процедури и минералните води са лековити. Определено много добре се повлияват хора с проблеми на нервната система, опорно-двигателния апарат, а също така и с заболявания, свързани с чернодробния тракт в човешкия организъм, бъбречно-урологични заболявания, очни заболявания. Тук стаите са добре обзаведени, със собствен санитарен възел, телевизор и телефон. В някои хотели има ресторант, фитнес, джакузи и други екстри. Семейните хотели ще ви посрещнат с усмивка и ще ви приготвят нещо вкусно. След толкова дълга разходка човек се уморява и има нужда от хубава храна. Не мислете обаче, че забележителностите във Вършец са свършили. Сигурно някои от вас ще си отделят повече време и ще разгледат мостът на Въздишките, църквата Свети Георги, както и паркът. Сега ще видя с каква рецепта ще ме изненада в този ресторант. Здравей! Здравей! Какво приготвяш тук? Едно специално ястие. Как се казва? Специалитет тинтява се казва. Града, в който живея, се слави с една билка, която се казва тинтява. За целта са необходими едно пиле, около килограми 200, гъбите са 150 грама, шунка, която трябва да е непременно от свинско месо, защото нашия край също много се хапва свинско, да. Кайма 250 грама и кашкавал 200 грама. Добре. А как започва самото приготвяне? Какви етапи има? Най-трудният етап от самата процедура е обезкостяване на пилето. Така, пилето вече сме обезкостили. Сега ще си върнем пилето в предишния му вид, само че без скелета. Какво следва? Вземаме вече пилето и започваме да го пълним. С колко човека горе-долу на такава порция, защото си става доста солидно? За около 6 човека нормално да се нахранят. Хапнат прилично. Да. Почваш да пълниш. След като го напълниш, хубаво навсякъде, тук и на крачетата. Пилето стана напълнено вече. Се поставя в врящата подсолена вода, да кипне. Така, ето, вече кипнахме пилето, не се е разпаднало, стои си цяло. Така, сега настъргваме кашкавала. Да го украсим. Не, за да го запечем леко. Как се сервира тази вкусотия? Тази вкусотия сега се нарязва на кръгчета. Като руло. Като руло, да. Страшно апетитно изглежда. Надявам се. Ето. Реших да завърша моята днешна разходка на едно много красиво място – Клисурският манастир. Той се намира в подножието на връх Тодорини кукли и е само на 10 км от Вършец. Не случайно го наричат духовната перла на северо-западна България. Здравейте, отче, аз съм Златимир от Пътеводител БГ. Добре дошъл, да си жив и здрав. Добре заваря. Аз съм архимандрит Антим и по Божия милост игумен на този прекрасен древен манастир. А откъде идва неговото име Клисурски, защото той не е всъщност близко до самия град Клисура? Неговото старо прозвище е Врещички манастир. От дните на основаването му в 13 век, но
В първите години на османските нашествия манастирът е бил опожарен и напълно унищожен. Но понеже най-крупните дарители за обновяването на манастира са били от село Клисура, днешното село Бързия, те са си присвоили правото да го нарекат Клисурски манастир. Най-святото място в един манастир, това е неговият храм. Иконите и иконостаса са нещо уникално. Те са и паметник на културата. Направата им датира от 1891 година. Иконите са изографисани от известен майстор на Самоковската иконописна школа. Знае ли се неговото име? Знае се неговото име. Никола Образописов, всеизвестно име. А иконостасът е изработен от майстори дърворезбари на Дебърската дърворезбарска школа. И двете школи, и Самоковската, и Дебърската, в настоящи дни не съществуват, но пък са оставили по цяло българско ярка следа. Манастирите трябва да се знае, че са места на подчертано Божие присъствие. Места, които свързват земята с небето. Има такава традиция, онези, които желаят по-тясно да се слеят с този мир духовен, да почувстват Божията благодат, да остават в светите обители, да нощуват, да посещават богослуженията, молитвите. В този смисъл предлага ли манастирът възможност за настаняване? Може, да. В манастира има възможност да се нощува. Вместимостта на манастира е голяма, но 80 места има възможност да се ползват от външни посетители. Има елементарни, но съвременни санитарни условия. Сградата, която е зад нас, е отредена от видинския митрополит Домитиан за такава обществено полезна дейност. В нея ще има конферентна зала или класна зала. През лятото се организират тук детски духовни просветни лагери. Ще има компютърна зала, ще има библиотека. Освен екотуризъм и, както се разбра, и религиозен туризъм, има условия за осъществяване на културно-исторически туризъм, на селски туризъм, зимен туризъм. Богати възможности и има доста неща, които привличат хората към този. Казахте, че има много неща, които привличат хората. Аз четах, че тук в района има някъде аязмо с жива вода. Да, това е нашето аязмо, което е на 100 метра зад манастира. А защо всъщност тази вода се нарича жива? В 1688 година 6 монаси живеели на това място. В тази година се е разразило Чипровското въстание. Било съпроводено от бунтове в околното на Чипровци градове. Знаем от историята, че това въстание е неуспешно и берковските бунтовници решават да се укрият тук при монасите. Както в повечето случаи от нашата история, биват предадени, че се укриват при монасите и берковският бей изпраща потеря да издири и накаже бунтовниците. Балканът обаче предлага прекрасни условия за укритие и те се укриват в дебрите на Стара планина, а монасите остават тук на своя пост духовен. Биват избити и след това изгорени тук на около 100 метра от манастира, като за голям ужас на тези духовни физически поробители на мястото на монашеската клада бликнал извор, който в последствие се оказал целебен. Тръгвам си от това прекрасно и красиво място, зареден с много положителна енергия, както и с огромното желание да се върна отново тук. Елате и вие и вижте Клисурският манастир и малкото градче Вършец. От всичко, което видях, се убедих, че Вършец изобщо не е старомодно и устарял градче. Напротив, съхранила е аристократичния дух на отминалото време. А Клисурският манастир, въпреки многобройните превратности, които е преживял, продължава да привлича тълпи туристи и поклонници и до днес. Някога много по-мъдри хора от мен са казали, че всичко ново е добре позабравено старо. Елате и вие и вижте този красив край на България.
Това беше всичко от мен за тази седмица. Пишете ми на познатия адрес пътеводител@bnt.bg. Чао! Вие гледахте една продукция на Държавната агенция по туризъм, Българската национална телевизия